Аудитория на Заперник.com. Намираме се на профи Акториума в град Перник, където вчера вечерта по тъмно е извършена кражба от профи Акториума. Откраднат е инвентар. В момента отиваме към мястото, където е извършена кражбата. Движим се с общинските съветници Пламен Борисов и Денислав Захарев. През нощта от полицията са идвали, за да проверят сигнала, и сега се очаква криминална група да дойде да снеме отпечатъци в помещението, така че ще можем да видим само отвън от как е станала кражбата. Достатъчно ли тук? Абсолютно не е достатъчно. Значи през това прозорец е проникнато. От тука? Да. И си изнесено. А решетката, имало е тук решетка и избушена? Не, това, без решетка. Това тук преди години може би е пак правено опити за проникване и от тази гледна точка с това укрепен. Ага. И то е толкова укрепено, че е позволило и да се проникне. От тук и е там са намерени вещите. В смисъл, те не са откраднали всичко, така ли? Ето... Оставили са. Какво е откраднато? Една голема част. Колегата веднага поне. Казвате, че тук, в храстите. Ето тук казва охраната, че са били намерени част от вещите, които са били приготвени за кражба. А тук горе виждаме, че са счупени стъкла даже. Горе няма как човек да се катери нещо от изнася. То е ясно, че се търси най-лесния начин. А вие сте го затворили тук? Да. С подръчни материали, през нощта вечерта са го укрепвали хвори. До къде стигнаха крадците? Да крадат от фалиралия профи Акториум. А някаква представа имате ли какво количество вещи са откраднати? Не, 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 нещо не е проверявано. Още не сте проверявали? Трябва да се укрепи.